това, което така ще чуем като слово, защото ще чуем, означава, че няма много да четем, ще си говорим. Знаете ли какво означава получение? Знаете ли какво означава учение? Когато ти слушаш едно учение, ти го слушаш и вярваш, че там, където си, на място, на което си седнал, на място, на което си дошъл, си отишъл на някоя лекция, този университетски професор или някой даден човек, ти му имаш доверие, чува се името му, вярваш, че той проповядва или говори или получава хубави неща. И затова ти си днес тук, за да чуеш. Но едно учение преди всичко е разговор. Разговор, който проповедникът ти задава като тематика и ти като човек, който стоиш и искаш да вземеш, винаги взимаш и това, което слушаш, и това, което живееш, го сравняваш и търсиш там, където има пукнатина в живота ти, да го напълниш и да го замажеш, и там, където е в повече, да го отрежеш, за да го дадеш или за преработка, или да научиш сърцето си как да благославя другият. Защото ти си благословен. Амин! За да служиш за благословение. Някой казва, как съм благословен, аз съм пълен със заеми. Никой не говори за финанси. Когато Бог говори благословен си, никога не е говорил за финанси. Благословението идва, когато ти поставяш Господ начало в живота си, когато ти го поставяш единственото нещо в живота си и когато твоят мир е съгласуван с мирът, който Господ Бог ти дава. Благословението в живота ти е да си здрав, да си жив, за мир, синхрон, любов, благост и милост в живота ти. Във всяко едно естество, дори в долината на мрачната сянка, ако минаваш, там, в проблемите, в нуждите, там, в емоцията, там, във всякакво състояние, в което си. И Йона изказва и казва, в Шеол бях, в Ада бях, не знам къде бях. Означава, ядосах се, нервирах се, без пари съм, без изходица съм. Това е, нямам друга възможност. Но, казва Господ, се прояви милости върху мен и ме изплю на мястото, на което трябва да отида, за да мога да проповядвам. И знаеш ли, много искам тази история, този пример да го сравня с живота ти днес. Където и да си, каквото и да правиш, каквото и да не искаш. Много от нас не искаме днес да сме тук, знаете ли? Значи сме тук, защото по някакъв начин Бог ни праща. Дали по нужда, дали защото нямаш къде да ходим, дали защото имаме термин в 9 и трябва да изчакаме някъде до 8:30, пък не ни се прибира, ходим на църква. Така правим много пъти, дори в неделя. Идваме за да се срещнем с някого и да се оговорим някакво. И понеже да не му звъниш по телефона, е хубаво да го намериш пък и за това. Какво ти преди сега ще направиш една молитва в църква? Това е време, в което ти минаваш. И аз не ти се сърдя, Бог не ти се сърди, аз съм нищо, но казвам като човек. Не ти се сърдя за състоянието ти, сърдя се като човек, говоря, като твой духовен наставник ти казвам, че се сърди, когато ти не искаш да промениш състоянието си. Защото като че ли ти харесва да живееш в милост, ти не си просек. Животът ти не е просеш като яга. Животът ти е царско потекло, защото си приела името на Христос и Святия Дух те прави свят и те прави цар и те прави царски дъщеря и царски син. Амин! Защо ние търсиме като просеци? Господи, ти знаеш, нуждите, дай милост. Стига сме търсили милост, да търсим и да поискаме да живеем в любовта. Амин! Когато ти живееш с партньора ти, с него живееш по милост ли, не търсиш любовта. И когато любовта случва в едно семейство, и нормално е да не върват нещата. Какво трябва да направим? Ами да запалим моторетката наново. Да запалим това чувство наново на любов. И знаете ли как? Придоби вяра. И знаете ли какво? Има надежда. Защото надеждата ти дава разбиране, че вярата, която живее в сърцето ти, ще те накара да живееш с този човек, с тази жена, мъж, семейство, дом, църква, пастор, дори ако искаш. Но ако нямаш вяра, ако нямаш усещането на промяна, ако нямаш дори желанието за промяна и ти си мислиш, чуйте какво казва Библията преди да вляза в Словото, защото Библията казва нещо. Когато Бог те благославя и когато Бог те освобождава, казва и ти се върнеш в своя си бълбоч или свинята се върне в кучната си.
Ти се връщаш в тинята си не защото ти си поискал, а защото си спрял да искаш да продължаваш. Но понеже си спрял да искаш да продължаваш и стоиш на едно място, това, което минава покрай теб и ти застига, е врагът ти. Ако евреите бяха спряли на брегът на Червено море и всички да са преминали, 10 000 да са останали, врагът ни настигаше. И преди да влезе в Червено море, за да бъде погинат, щеше първо да убие тях. Когато имаш такова спиране пред огромния проблем и в същото време Бог прави път там, където няма, имаш решение, Господ, и ти спираш на едно място, не че си се върна в робство, но си спрял робството да те настигне. Тогава, ако ти спреш Египет, щеше да те настигне. Фараонът и войската му щеше да те настигне. И преди да продължава да гони другите, трябваше да минава през теб. И когато ние погледнем историята, четем Библията по този начин, размишляваме с Бога и колкото да ми натоварено ежедневието, разбирате ли, че през цялото време общувам с Господа и търся Неговата милост и благоволение през любовта му, не търся като простик, търся като царски син и казвам, ще ми дадеш, защото ти си ме избрал да бъда твой син. Поставил си ме през викането си. Казал си всеки, който иска. И ето аз дойдох. И аз чух, когато каза, намери си църква, покай се, кръщавай се и ме следвай. Това, което ти ме направи, Господи, е това, което ти поиска от мен. Това, което аз трябва да направя, е да служа на Тебе. Готов ли си ти да премахнеш своята арогантност и елегантност на твоето фалшиво его и на твоите фалшиви маски, които за да си направиш красотата, която търсиш, си плащаш? Дали през жертва заради някого, дали финансово, дали с облеклото ти, без значение. Ти плащаш, за да изглеждаш добре в лицето на някой, които ти избираш да те ухажат, за да може ти да се чувстваш вау. Къде е божествената воля в теб? Къде е божествената промяна в теб? И къде е животът, който Бог е писал за теб? Знаеш ли? Никъде. Защото суетата не е за теб. Бог казва, има време за живот, има време за умиране, има време за смърт, но Господ казва много друго нещо. Сега е време за живот. Амин. И ако е време за живот, живей от този живот. Когато дойде време да умре плътът и тя ще умре, и когато дойде време да живее във вечността, той вече няма да те интересува нито кой се спасил, нито кой е до теб, кой е жената, кой е мъжът ти, кои са децата ти, кой е пасторът ти, кой те ухажва и кой не те ухажва. Това, което те интересува е не да имаш вяра, там няма да ти трябва надежда, там ще ти трябва любов. И аз питам, готови ли сме да ходим в живота или любовта, защото любовта е живот? Амин. И Исус Христос казва, аз съм любовта. Исус Христос казва, аз съм пътя, аз съм истината и аз съм живота. И всеки, който влиза през мене, аз съм врата, през която стоя и казва вратата, знаеш ли, вратата е кръста. И всеки, който влиза през мене и излиза през мене, паша ще намира. Много хора ще влязат, ще вземат неща, ще излязат, защото трябва да отидат и да доведат още и да вкарат още хора. Не, никой не излиза в вратата на Христос, за да отпадне. Всеки излиза, за да докара някой. Дори в падението си може да докараш някого. Много хора много пъти са ми казали, Милко, знаеш ли, хвана съм те няколко пъти да грешиш? Не дай да ме хващаш. Стой до мен да виждаш как постоянно го правя. Но знаеш ли, докато ти виждаш грешките ми, научи се ти да не ги правиш. Ако имаш смелостта, ела ми ги кажи, и ако аз имам самочувство да ги приема, защото за това трябва по-голямо самочувствие, отколкото да ги отхвърля. Самочувствието да кажеш на някого, да, ти си прав в живота ми и да, аз греша, е по-голямо, отколкото какъв си ти бе. Това не е самочувствие, това е защита. Но да приемеш разобличението, това е самочувствието, да кажеш, да, аз съм човек, съм царски син и приемам грешките си и ще се науча да ги поправям. Амин. Служи го това в живота си тази вечер. Служи го в живота си и почни да го живееш тази вечер на там. Господи, стоя пред нозете ти святи небесни очи, ще парка там, че спара сорба, на форба, шерники на лорда. И чакам Словото да слезе осезаемо, силно, мощно върху мен, Господи. Стоя в зависимост
И ми харесва да съм зависим от Тебе, Татко. Защото съм бил независим в света и не съм взел нищо от този свят. И дойдох при Тебе и съм зависим от Теб и съм взел всичко от Теб, Господи. И това е животът, който Ти си ми дал. Но ми дай Словото, което дарява живот. Дай ми Слово, през което да минава през мен, Господи, за да отиде при братите ми, при сестрите ми. Дай ми помазанието на устите ми. Изгори с жар устата ми, езикът ми, за да изговаря неправилно слово, за да не говоря неправилни думи, а всичко, каквото казва, Господи, да бъде с Твоят оттек, с Твоето ехо, с Твоята сила и с Твоето разбиране. Нека да бъде инструментът, който най-добре подхожда на десницата, Татко. С него да можеш да събариш стени, с него да можеш да изграждаш, с него да можеш да възрастяваш, с него да можеш да посяваш и с него да можеш да изцеляваш. Нека Твоята сила, Господи, в мишцата Ти, десницата Ти, да бъде инструментът, който ще ползваш. Но Те моля, Господи, не да съм само инструмент, който ще го ставаш, а да съм инструмент, който ще бъде част от Теб. Този, който ще се слее с Теб. И не аз да живея, а не да Ти, Христа, да живееш през мене. И да живееш вътре в мене. И да показваш лицето си през мене. Но най-много Те моля да докосваш братите ми и сестрите ми. Да бъде като тълпа, през която да викаш, но викането Ти да бъде осезаемо и видимо и в живота ми. В името на Исус Христос от Назарет. Ти благодаря за всичко, святи Татко. Амин, Господи. Амин. Готов ли си да си запишеш един въпрос в сърцето, на тетрадка, на лист, в телефона, с телефона, както искаш така си го записи, но запиши си нещо. Искам да те попитам този въпрос. Той не е от мене, но Бог ме поставя да ти го задам. Вярваш ли си? Вярваш ли си? Ако го казвам по-бързо, ще разбереш едно, ако го казвам по-бавно, ще го разбереш друго. Вярваш ли си? Вярваш ли си? Едното е вярваш ли си, имаш ли вяра в нещо, а другото сам на себе си вярваш. Ще ви дам една ситуация. Дай ми първо, за да отида в Исаия 61:1-2, дай ми Лука 4:18. Искам да прочета този стих, защото искам да знаеш, че това, което аз ще прочета сега, то е върху мен, но то е и върху теб. И ако искаш, може да отидеш след това ти да четеш във вас Исаия 61 глава, първите два стиха. Не да слизаш надолу. Исус Христос се спрява, когато проповядва на тези два стиха. Ти не да бъдеш повече от Христос. Прочети ги за информация, но не ги проповядай в живота си, защото нямаш разбирането върху тях. Но чуй нещо. Духът на Господа е на мен. И тук не става въпрос върху нас, върху определен човек. Да, от устата на Христос идва. Амин! И ти си Христос. Амин! Знаеш какво е Христос? Спасение. Месия. Ти трябва да си такъв. И тази твоя уста трябва да бълва точно това. Духът на Господа е на мен. Защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите. Прати ме да проглася освобождение на пленените и прогледване или да гледат на слепите, да пусна на свобода угнетените. Къде се говори тук за чичко паричко? Къде се говори тук за твоето его? Къде се говори тук за твоята среда, приятели, дом, къща, емоция си? Не, ще прочета отново това, което Бог ти е дал, когато ти си казал, че си Христос или че си спасен. Много хора днес казват, че са спасени. Много хора казват днес, Бог е новото слово, Бог е рема слово, Бог е Новия завет. Там няма нищо общо, всеки прави каквото си иска. Чуй, човече, да ви кажа кой прави каквото иска. Само тези, които не са в отговор на този стих. Духът на Господа е над мене. Духът на Господа е на мене. Ти не можеш да правиш нещо, ако Духът на Господа не ти позволява. И ако правиш нещо, което Духът на Господа не одобрява. Задай си въпроса. Вярваш ли си? Вярваш ли си? Да вярваш едно, да ти казват, че си вярваш е друго. Когато ти поглеждаш на някого, кажеш, момче, ти вярваш ли?
Определяш го по действието. Извинявам се, погледни действията си в огледалото си. В личното си огледало. Погледни ги действията и задай въпроса дали изглеждаш вярваш в очите на някого. Следващият прекрасен момент задай същия въпрос на себе си идентично и кажи: аз вярвам ли в нещо? А вярваш ли си? Вярваш ли си? Въпросът е в двоен контекст. Ако го кажа по-бавно, ще изглежда, че ти задавам въпрос дали вярвам в нещо. Ако го кажа по-бързо, изглежда, че ти задавам въпрос самия ти дали си вярваш. Вярваш ли си? Вярваш и отделям си. И когато искам да ги седим, вярваш ли си? Ти вярваш ли си? И въпросът е, ако Духът на Господа е върху тебе, защото те е помазал да благовестяваш на сиромаси, пратил те да прогласяваш освобождение на пленниците и прогледване на слепите, да пуснеш на свобода огнетените. Кои са огнетените, докато ти си се върнал в бълбоча си? Как можеш да освободиш някого, когато ти самия си вързан? Някой за цигарите, другите вързан за егото си, като самочувствие, трети за финансите си, като за мен всичко е пари и като се разболява децата ти, мъжът ти, жена ти, вземи тия пари и ги прати някъде. И да видим дали ще може да си изкупиш спасението. Дева! Това са жена, супте жена, това ги спари, а като келове, това са мангели. Имаш парите, дайте ти колко искаш, цялата банка, ти купуй. Не можеш. Най-добрите хирурзи да съберат, най-добрите кожни болести да дойдат, тези уролози ли са, не знам какви се казват, как тези лекари. Да дойдат върху теб и не могат да изцелят красата ти. Не могат да изцелят твоите нужди. Защото ти нямаш Бог в живота си. Какво имаш? Пари? За какво са ти? Да имам аз като умра, да имаш като умреш, те не ти трябват. Мулци ще ги дадат за Библията. Защо говоря така освободено? Защото искам да накарам първо мисленето ти да дойде на правилно място. Духът на Господа е върху мен. Ако четеш Исаия 61:2, ще кажеш, ще чуеш: Духът на Господа Йехова е върху мен. Директно идват от Отец. Дай ми за малко Исаия 61:1. И ще чуеш същия стих, който Исус говори, обаче не казва откъде идва Духът. Защото Той казва: аз съм Бог, ти го разпознаваш в мене като Христос или Месия, който съм дошъл да изявя Отец си. Амин. Когато ти отиваш навън, не казваш откъде си, ти казваш: аз съм помазан, поставен от Бога. И казва: Духът на Господа Йехова е на мен. Обявяваш директно откъде идва. Защото Господ не ме е помазал да благовествам на кротките. Така, четем ли го правилно словото? Той ме кара да хвата парка в кръчмата. Не чуй. Защото Господ ме е помазал да благовествам на кротките. Пратил ме да привържа сърцесъкрушените, да проглася освобождение на пленниците и отваряне затвора на вързаните. Амин. Това не е ли в Стария Завет? Исаия е старозаветен проповедник, но новозаветен пророк. Той проповядва нещо, което ще се случва. И идва Христос и казва: Духът на Господа е върху мене и ме изпратил помазан. Духът на Господа Йехова е на мене, защото Господ ме е помазал да благовествам на кротките. Чуй втори стих: да проглася годината на благоволението Господно и денят на въздеянието на нашия Господ, да утеша всички обидени. Наистина обидени, наскърбени. И аз искам да заведа, върниме в Лука 4:18. Искам да заведа мисленето ти на едно място. Искам да заведа в една картина. Няма да влизаме в словото. Ти сигурно чакаш, за да си го запишеш, но аз вярвам, че четеш Библията. Вярвам, че вече една година си към края в Битие и ще разбереш, че Библията казва нещо. Има една ситуация, съвършена за това слово, съвършена за този свят, съвършена за това време. И въпросът, който идва е: вярваш ли си
И ако вярваш, кой си? И ако вярваш, в какво вярваш? Защото имаше един цар Саул, който беше от Бога направен цар. По Божието благоволение Бог казва на Самуил: Самуил, иди там, Кешовия син Саул, погледни го, най-снажен между целият еврейски народ, него го помажи за цар. В един прекрасен момент Господ помазва цар през Самуил и Саул се отказва от царството, като решава да бъде угоден на народа. И в един прекрасен момент той стои като цар, в една долина или в една височина на долината и стои вярващ, че Господ, Бог на баща му Авраам, на баща му Исаак и на баща му Яков е неговият Бог. Амин! Ти вярваш, че този Господ, който слушаш в църквите, че този Господ, който майка ти е повярвал или баща ти е повярвал, или ти си чул нещо за Господа, това е твоят Бог, който в него ти вярваш. И ти се определяш като християнин. Ти се определяш като човек, който вярва в Христос или вярва в спасението, или е в спасението. Защото аз съм християнин, казваш. Вярваш ли си? Да, християнин съм. Как? По какво личи, че си християнин? Чуваш, пиеш, ходиш в парка, нагробяваш всички, които ти дойдат, клюкариш всички, които ти дойдат, прави злоумища в плановете си, в тъмните места, в съзнанието си, в сърцето си. Виждат се видимо отвън, от хора, които прочитат така, като на скенер, когато излезеш. И така, вярваш съм. В кое вярваш? В себе си, в финансите и в неприятелят, който на тази земя, знаете ли какво направи този дявол? Хвана Христос, хвана Исус, след като мина изпитанието си, качи го на канара и каза: виждаш ли цялото богатство на тази земя? Да, ще ти го дам, ако ми се поклониш. Той каза: не изпитвай Господа своя Бог. Искам да ти кажа, че Бог ти казва: а вие сте богове поради това, че духът на Господа Йehova, моят Отец е във вас. И когато ти стоиш на такъв хълм и дявол ти казва: всичко това ще ти дам, ако ми се поклониш. Какво толкова? Бог знае! Какво трябва да правя? Да излъжа, да клюкаря, да се смея, да пея, да танцувам, да се разговам. Но всичко това няма проблем. Какво толкова? Бог знае за 1, 2, 3, 5, 1000, 10 милиона пъти. Какъв е проблема? Бог е любов. Да не забравяме, че в Стария Завет всяко зло, което е в съзнанието ти, от Бога ти е. Трябва да знаеш, че всичко, каквото ти имаш, от Бога ти е. Дявол това, което има като хитрост, от Бога му е. Защото първата личност на небесата е била дяволът. И на земята, навсякъде нямало земя, нямало е нищо. Имало е само Бог. И решил да се създаде Луцифер. Луцифер, който е светлина. Той вярваш ли? Вярва в Бога. Той как вярва? Аз ти не вярвам така. Обаче той вярва ли си? Той не си вярва, той знае предрешената му съдба, че ще умре. Обаче си казва: колкото много души повече да изям. И този Саул си каза: аз съм помазан поради Божието благоволение и аз съм цар на евреите, на този народ, на който Бог е Бог. Този единственият цар, единственият Бог, който води всички битки, спасява народа си от всичко. Обаче излиза един Голиат, Моавец, силен, мощен, Библията го описва около 3 метра и 60 см. И стои на другият край на планината и казва: има ли някой от вас, който да е силен да дойде да се избие с мен? И знаете ли какво казва филистимците? Прощавайте. Филистимците казват: ако някой излезе срещу него и го победи, ние предаваме тази война на вас, вие печелите. Но ако някой излезе и загуби, ние идваме и ще ви вземем мястото, или ще ви вземем територията, ще ви вземем държавата. В какво вярваха филистимците? В Голиат. В какво вярваше Голиат? В себе си. В какво вярваш ти? В себе си. В какво вярва народът покрай тебе? Ти си ги направил да вярват в тебе. И кога ги изоставяш? Когато те е страх. Когато си слаб. Когато си немощен. Когато загубиш дадената битка. Когато не искаш да губиш тази битка. И аз те питам отново: вярваш ли си? Пиши си номер 1. Аз
живея под помазанието на Бога. Аз живея под помазанието на Бога. Не знам кой как ме определя, дали съм вярващ, дали аз си вярвам, как точно живея, но знам, че съм под помазанието на Бога, защото Духът на Господа ме е помазан. Духът на Господа теб те е помазан, за да можеш ти да благовестяваш. Като живееш Бога, като показваш Христос и като показваш лицето Му. Много пъти съм казал, че аз съм като ковиос или като градина, която е обградена с стъкла и съм толкова прозрачен, че всеки един може да види, не може да бръкнеш в живота ми, но можеш да го видиш този мой живот. И в него няма тайна, която някой да дойде да ми посочи по работа, да се обърне, да ме става, че го виждам. Нямам тайна в живота ми. Единствената тайна в живота ми е как да се покланим на Бога. И няма да ти я кажа, защото не си достигнал това, което Бог иска от теб. Много пъти много хора казват, как успяваш. Няма да ти кажа. Защото ти виждаш, че си разхожда връзката 20 минути в неделя. Ела поживей в обувките ми цяла седмица. Живей с цялата ми емоция. Минавай през цялата ми бедност. Разполагай с цялата ми всичките ми богатства. Живей с цялото ми семейство. Ела и прегърни всичките ми брати и сестри. И тогава ела в неделя сутринта с отворено чисто сърце и кажи, Господи, аз съм Твоя син. Вярваш ли си? Този филистинец каза, аз съм Голиат, искам да дойде някой. Страхливци, никой ли няма да дойде? 40 дена, църква, 40 дена този филистинец вика към народът на Бога и казва, има ли някой, който да излезе като мъж и да се сбие с мене? И Саул цар, помазан от Бога, обаче нямаше вярата, че той е успешен, че той е сила, че силата на Бога е върху него, че помазанието на Господа е върху него. И затова той казва, никой ли няма това царство, някой сила да се бие. И дойде един овчар, Давид, който имаше вяра в себе си. Имаше вяра в себе си, че е помазан от Господа, защото Господ Бог е накарал Самуил да отиде при него и да го помаже с неръкотворен съд и каза, помажи го и чуйте вместо кого? Вместо Саул. Помажи този мъж, който е на сърцето ми, вместо Саул. Защо? Понякога си казваш, всъщност, защо аз не съм употребен на Бога? Всъщност, имах една дарбичка, имах една молитва, имах едно покорство, имах една промяна, имах едно служение, изведнъж дойде гордостта, изведнъж дойде едно безпаперие, изведнъж дойде една слабост, изведнъж дойде едно нещо в живота ми и като че ли спрях да имам тази молитва, спрях да имам това слово, спрях да имам това присъствие, спрях да имам това помазание и се задаваш въпроса защо? Знаеш ли защо? Защото когато Бог те е помазал, Той те е помазал за да служиш и когато ти реши да служиш на народа, за да може те да те ухажват, тогава Божието помазание спря да слиза върху теб. Тогава Божието помазание спря да идва върху теб. Важно е да знаеш, че това, което търсиш, не е на това място. Трябва да знаеш, че на това място никой няма да ти даде авторитет. Никой няма да те ухажва и никой няма да те харесва и никой няма да ти дигне самочувствието. Напротив, всички ще ти свалят самочувствието и ти казват колко си противен, колко си горделив, колко си надменен, колко си по-беден, колко си болен, колко си ударен. Не, самочувствието тук в църква няма да го намериш. Ще го намериш там, където си плащаш. Там, в света, където си плащаш. Много хора идват в църква и се опитват да си плащат, за да си намерят спокойствието на благоволението, като си казват, ще дам пари в църква, ще бъда така, ще направя какво си, ще му ухажвам, ще правя, ще влитувам в Божия свят дух. Можеш ли? Вярваш ли си? Защото Саул не повярва в себе си. Но Голиат повярва в себе си.
И дойде един човек, положен от Бога в помазанието и каза, това е царят, или това е човекът, който е на сърцето ми. Може ли Господ да каже на тебе, че си на сърцето му? Давид не беше цар, Давид не беше пастор, Давид не беше пророк, Давид не беше дори първи син, Давид не беше дори от богато потекло. Давид не беше нищо и никой, докато не дойде и да показва кой всъщност е той. Той дойде със самочувствието, че Господ Бог го пазеше и не него, а пазеше и стадото, което той трябваше да наглежда. Когато имаше нужда, казва, аз съм се сборил с лъв, хващал съм го за брадата и съм го тръшвал в земята, защото моят Бог е върху мен и ме пази. Помазан означава закрилен. Спомните ли си, в Библията има една история в книгата на Даниил, когато Навуходоносор праща Даниил в ровът с лъвовете. Той казва, святи Господи, какво да направя? И Бог казва, стой там. И знаете ли какво направиха? Лъвовете трябваше да го изядат, само като го помириш откъде, камо ли да го видят. А той стоеше там и беше невидим за тях. Амин! Но нямаше дихание. Той дори не миришеше на плът. Той не миришеше на смърт. Защото Божието помазание беше върху него. Защото когато всички имаха забрана да не се молят, той широко отваряше прозорците си към Иерусалим. Или широко отваряше прозорците си към Господния дом. И казва, Господи, ти си моят цар. Нищо не ме интересува какво се случва покрай мене. Господи, светът покрай мене стои в стоп и е замръзнал поради деня или поради свирката на този свят. Но аз коленича пред теб. В момента, когато те се покланят на друг Бог, аз дойдох да кажа на единствения Бог, ти си моят татко. Това, което Бог иска да видиш, е, вярваш ли си? Когато Навуходоносор видя, че той вярваш, каза, всички да се покланят по всички земи, а Навуходоносор владееше 90% от цялата земя и каза, всичките ми царства навсякъде да се покланят на Бога на кой? На Данаил. Когато Бог призова Давид каза, аз отивам при братята ми, не знам защо толкова сте се скрили, всички сте във война, но никой не воюва. Иди, каза баща му Елисей, казва, иди занеси на братята си храна, защото те са във време на война. Каква е войната, когато никой не воюва? Ние казваме всички, ние казваме тук всички, ние сме във война. Амин! Но никой не воюва. Не воюваме, защото не се борим първо със себе си. Да премахнеш навиците си, да премахнеш пороците си, да премахнеш нуждата си, да премахнеш товарът си, да се освободиш от ежедневието си и да поставиш в него Господ и да му кажеш, Господи, аз воювам. И знаеш ли Яков с кого воюваше? Цяла вечер воюваше с Бога вътре в себе си. И когато Бог видя, че няма да го победи, смисъл, няма да го накара да се откаже, каза, ето, благославям те. И каза, а как си казваш? Не те интересува как се казвам аз. Интересува ли те благоволението ми? Да, благославям те. Тогава Яков каза, а ето сега изгря слънце над мене, осияне Божията светлина. И нарече това място Фануил или борба с Бога. Обаче имаше берег. Бог му беше оставил берег в тази борба. Може ли човек да се сбори с Бога? Може ли ти да се сбори с нещо, което по принцип не виждаш, но е по-силно и е създател на земята? Не. Но това, с което може да се пребориш е вътре в себе си, със себе си. Когато той се сбори, берегът му беше да накуцва. Знаете ли, в същото време ти казвам, че това, което Бог оставя като берег, е време, в което да те напомня или слага ти, както се казва, обица на ухото за нуждите и за проблемите. През какво си минал ти през последните, примерно, години и половина, две? През 1000 неща, през 1000 изпитания, през още 1000 препятствия, но в същото време през повече от 2000 благословения в живота ти. И знаеш ли, въпреки всичко, не си спрял да правиш същите грешки, едни и същи грешки. И аз обичам да казвам една фраза. Първите 1-2 пъти може да са без да искаш. Останалите са по собствено желание. Съжалявам, че не чуваш, и това е истината. Аз пак казвам, в моя живот никой не може да влезе вътре, но всеки може да го види, защото живея в един саркофаг, в един ковчег, който
пластмаса от стъкло и се вижда. И Давид живееше по този начин. Давид казва, мен не ме е страх, че има война, а в същото време никой не воюва. И чувам някакви писъци, че някой воюва, вика срещу народът ми. Кой е този необрязан филистимец да вика срещу Божия народ? Та аз казва, имам Бог. Този Бог, който ме е спасил, когато имаше мечка, имаше проблем с мечки. Аз казва, не ме е страх от нищо. Отиде пред него и му каза, необразан филистимецо, аз дойдох, за да взема главата ти. И той казва, как ще вземеш главата ми, бе? Ти знаеш ли кой си ти? Ти знаеш ли кой си ти? Ти за мен си куче. Светът, необрязаният филистимец, ти казва на теб, си на куче. Той те вижда високо. Той те вижда в гордостта си. Той те вижда в силата си. Той е силен, 3 метра и 60 сантиметра, здрав, мечът му е по-тежък от самият мене. И той казва, ти ли си дошъл, Давиде? Библията описва Давид, Кинтей 20, 1,60 висок, млад, славичък, рус, красив, но момче. Библията го писва момче, красиво наглед, 1,60 висок, на 1,60 на ръст. Казва слаб. Отиде да премери дрехите на Саул и дрехите му бяха големи, доспехите му бяха големи и той казва, не, тези дрехи не са за мен, аз не мога да ги нося, те не са мои. Това, което някой се опитва като светски проповедник, приятел, брат или сестра да ти сложи, са дрехите, които не са твои, са нуждите, които не са твои, са рекламата, която не е твоя. И той казва, аз отивам там, с кого? С освободеност, с вярата на моят Бог, на моят татко. И знаеш ли, не ме интересува кой е този необрязан филистимец. Не може да вика срещу народът ми. И аз питам, вярваш ли си? Защото когато той отиде, казах, къде отидоха? Знаете ли кой каза? Братите му. Най-големият му брат каза, Давиде, къде отиваш ти? Аз познавам сърцето ти, което е толкова измамно. Знаеш ли, когато ти отиваш да воюваш за Бога, всички, които ги страх, но търсят славата, ще ти кажа, че ти си недостатъчен. И че ти си суетен, и че ти си крадлив, и че твоето сърце е завистливо, и че ти искаш само гадната печалба да има в живота ти. Защото те не знаят борбата, която се бори на планината. Борбата, която се бори в долината. Борбата, която се бори с стадото на овцете. Те не знаят това. И аз искам да ти кажа, и ти си записал, и вярвам, че си записал, че помазанието на Господа е върху тебе. Но аз искам да ти кажа, че помазанието на Господа е върху тебе, когато някой ти казва, той вярваш. Вярваш ли си? Но искам да ти кажа нещо. Дай ми Деяния на апостолите, 1 глава, 8 стих. Дай ми 7 и 8 стих. Да. Дай ми 8 стих. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене, както в Иерусалим, тъй в цяла Юдея и Самария до края на земята. И аз казвам амин. Защото това да слезе върху теб Святия Дух и помазанието, и когато слиза върху теб помазанието, то е за да можеш да му служиш. Но когато ти имаш следващият отговор на въпроса, а вярваш ли си? Когато ти имаш помазанието на Господа вътре в себе си, имаш съединението с Него, имаш разговор с Него, имаш уединението с Него, имаш интимността с Него, имаш тази чувствителност към Святия Дух, имаш тази вяра в себе си, че Бог говори с тебе. Той казва, стойте и чакайте да дойде върху вас сила. И Давид отиде и каза, аз не съм куче. Аз ще отрежа главата ти и ще я сложа пред свраките и пред кучетата. Амин! И запиши си номер 2, че помазанието на Господа или вярата в Господа е когато е вътре в тебе, когато тя идва вътре от тебе. Много хора казват,
Как така, където минаваш, как така, когато ти говориш, как така, когато ти идваш, някак си се чувствам по-добре. Знаеш ли защо? Защото веднъж Духът на Господа слезе върху мен. Той слезе, за да му служа и през цялото време аз отвътре се боря със себе си, за да може да бъда угоден и да мога да му служа. Не си мисли, че ако те се съблазняват цигарата, мене не е. Ако те се съблазняват парите, мене не е. Ако те се съблазняват красивите неща, мене не е. Напротив, мене два пъти повече, защото аз знам благата им. Ти се опитваш сега да видиш благата им, сега да ги научиш, сега да я вкусиш. А аз съм взел тези блага, вкусил съм ги, живял съм ги, обичам ги, харесвам ги, знам какво ми дават, знам какво ми носят. И знаеш ли, тялото ми е минало през това изпитание. Но знаеш ли какво? Ти не знаеш. Ти не знаеш какво е всичко това, което обичаш, да го няма, защото има нещо, което повече ще обичаш. И това е Господа. Всичко другото е само ако го притежаваш. А Бог ти казва, аз те притежава, за да живееш добро. За да имаш финанси, трябва да се бориш, за да имаш красивите неща в този свят или хубавите и големите неща. Трябва да се трудиш гадно, силно и мощно, за да можеш да си някой. Трябва да си през цялото време на ногти в ослушване, да не би нещо, да те удари нещо, да се бори, самочувствието да е по-високо от всички, защитата ти да е по-високо от всички, за да можеш ти да живееш 5 минути в доброто. Но когато Бог казва, ето аз съм те помазал и ето помазанието е вътре в тебе и ето борбата е вътре в тебе. Давид отиде и победи този мъж. И чуйте нещо. Има една история в Библията, в която Господ Бог описва една ситуация, в която аз днес искам да те заведа. Искам да те заведа, защото мисленето ми е как, желанието ми пред Бога е как да те видя, като вярваш. Не, че се покръстил. Повярвайте ми, в този град се кръстили за 9 години около 500 души. В тази църква може повече да са, аз не ги броя, като някои брати, деца слагат тези таблетки. Аз ти казвам, че около 500 души. И знаете ли какво виждам? Нито един не виждам от тях. Не всички са тук, в този град са, обаче нито един не виждам от тях. Не ги виждам да си вярват. Не ги виждам някой да ги определя като вярващи. Не ги виждам някой да им казва, абе аз искам да повярвам в Бога като този човек. Като тази жена или този мъж. Не виждам никого така. Знаете ли защо? Всеки живее в собственото си време. И запиши си това като номер 2. Помазанието, което е в мен. Бог беше помазал за пророк, за лидер в тази земя, за господар върху много неща на тази земя. Защо не върху цялата земя? Един прост човек, където нито се пише за потеклото му, нито се пише кой майка му, баща му, а се пише само откъде е. За един човек на име Илия. Той беше пророк от Бога, той беше пророк за Бога и той служише на Господа. И знаете ли, всички, като знаеха, че той идва, царете се плаши и казва, знам кой си, чух аз за тебе кой си ти. И аз знам, че ти можеш да направиш еди какво си и еди защо си. Но аз знам нещо, което никой друг не знае. Че аз търся смъртта, ти каза Ахав и каза Езавел. Езавел е жена, която властва на мъжа си, без да е видима. Тя стои зад него, тя види и казва, мъжи ми каквото каже, сега мъжи ми такова, аз нищо. Обаче тя е ръководител на всичко. Прави го цар, иска нива, иска кола, иска къща, иска добро облекло, окей, иска добри деца, окей. Обаче тя го казва какво трябва да направи този цар. Тази царица или майка, която в последствие стана, първо е била дъщеря на Везалул. Знаете ли кой е Везалул? Това е един от генералите на дявола. Не, това е дявола. Когато аз съм се борил с Везалул, той каза, аз и още 5 души сме заради теб тук в Хага. Тя е дъщеря на Везалул, защото се кланяше в неговото царство, кланяше се в неговата джамия или там място за поклони, се покланяше на него и тя беше негова служителка. И когато се ожени за Ахав и стана царица заедно с Ахав, тя почна да ръководи Ахав.
Обаче имаше един Илия, който беше от истинският, от единственият, от незаменимият Бог, който е над всички богове. И той казва: ей, Езавел, аз ще убия всичките ти служители, всичките ти валови или валови служители, които служат на този цар Вал или на този Бог Вал. И когато уби 450 служители, знаете ли какво имаше в него? Имаше вяра, или чуете какво имаше? Той беше вярващ. Вярваше в себе си, вярваше кой е той и вярваше на този, в когото вярва. Той казва: вие искайте огън да дойде от небето, а аз ще поискам огънят да дойде от земята. Вие искайте каквото и да искате, а аз казвам, че покрай жертвата ми искам да слагате и много вода, за да видите, че моят Бог ще даде огън от водата и ще изгори тази жертва на клада. Той изби собственоръчно 450 валови служители. И знаете ли, той е човек, който има вяра. Амин. Човек, който определя себе си като вярващ. Амин. Човек, който определя от хората като вярващ. Амин. В един прекрасен момент борбата вътре в него спря. И той се оплаши, когато царица Езавел му каза: кой е този Илия? Аз ще го намеря и ще го убия. Знаете ли какво направи той? Взе и тръгна да бяга от мястото, на което Бог го е призовал, за да служи. Той беше спечелил войната, той беше убил валовите служители, той беше премахнал служението на дявола в еврейската общност. Това, което трябваше да направи, е просто да стои и да го задържи. Ти премахна всичките си нужди, премахна всичките си съблазни, премахна всичките си зависимости от този свят. И това, което трябваше да направиш, е да устояваш в него. И точно когато трябваше да устояваш, точно когато трябваше да се покажеш като победител, точно когато трябваше хората да те покажат като водител, като освободен човек, точно тогава ти си паднал, точно тогава Илия се оплаши и тръгна да бяга към планината Кармил. И се скри в една просветлина и Бог каза: ей, Илия, какво правиш там, бе? И той ми: ето, страх ме, скрих се тук от лицето ти. Защо се кри от лицето на Бога? Защото знае, че Бог ще го потърси. Защото той знае, че Бог трябва да го вижда, казва: очите на Господа са върху цялата земя и търсят едно сърце, което да има вяра. И в него имаше вяра, обаче недостатъчна, и Бог отива при него и му казва: ей, Давид, Илия, след като си решил да се откажеш и не искаш повече да ми служиш, можеш да дойдеш за малко жена ми с мен? Ей, Милко, след като си решил да се отказваш и не искаш да ми служиш, иди помъжи Елисей вместо мен, вместо тебе. Направи го пророк от мене заради мен. Но ти не искаш повече да служиш. Аз ще те накарам ти да предадеш служението на други. Защото вече хората не те разпознават като вярваш. Нито ти имаш вярата, че си вярваш. Защото той казва: Господи, унесенеш, благодаря ти, Господи. Той казва: Господи, но аз убих 450 валови служители. Там няма вече никой, те убиха всичките ти служители, всичките ти пророци, само аз останах и мене искат да ме убият, и за да не умра, Господи, аз дойдох тук да се скрия. Бог казва: кой ти казва, че само ти? Аз имам още 7000 души като те, но те стоят и чакат, повикат ми. И за това казва: иди събуди един от тези служители, иди при Елисей и му кажи: ти си вместо мене пред Бога. И какво искаш? Знаете ли какво искам? Когато някой дойде и ми каже, както са дошли, са ми казали: ти си вместо мене, знаете ли какво искам? Двоен дял духът на този мъж искам. Двоен дял от Божия свят дух искам. Двоен дял искам от силата на Господа Христос. Защото казвам: ако ти си ме пратил вместо тебе, ако ти си ме поставил на това място вместо тебе, Господи, ти си свършил твоята мисия, отишъл си в Назорецото си. Сега те моля, това, което си ми оставил да водя, и си решил да ме помазваш вместо тебе,
моля те да ми дадеш двойно дяло духът. Амин! Вярваш ли си? Дай ми Първо Петрово. Дай ми 3 глава от 8 до 15 и 16. Чуйте нещо. Бог отиде при Илия и му каза, а сега се върни по същия път, по който си дошъл. И помажи Елисей вместо тебе за пророк, еди кой си за цар и еди кой си за еди какво си. Но този мъж вместо тебе, тази сила и слава, знаете ли, когато Бог, Господ Исус Христос, прощавайте, отиде на преображението на планината, човекът, който е дошъл при него, или духът, с който се е разговарял, беше духът на Илия и духът на Моисей. Може ли човек, който е почитан пред Бога и е поставен за раздосвач на Божието благоволение, да се оплаши? Всъщност свърши неговата мисия. И трябваше да дойде нещо ново, нещо по-силно, нещо двойно по-мощно, нещо двойно по-силно, нещо, което ще закрие всичко. И затова Господ днес казва, а славата ми ще бъде двойно по-силна, когато дойде втория път. Така ли казва Господ? Затова му казва, върни се по стария път или по пътя, по който познаваш, върни се там, където си бил и помажи. Чуй нещо, за да вляза в Словото още по-надълбоко и още по-откровение. Когато Бог те праща да отидеш някъде, Той те праща да се върнеш по пътя, по който го познаваш, в славата, в която си живял, в силата, в която си бил пропознат, в мощ, за да можеш да изявиш пътят, по който Бог те пратил. Той се е върнал и знаете ли къде е минал? Минал е там, където убил 450 волови служители. Погледнете, минал е там, където Бог го срещнал някъде. Минал е там, където Бог му помогнал някъде. Минал е там, където Бог го е спасил някъде. Минал е там, където Бог го е закрил някъде. Господи, но аз вече се отказах от тебе. И ти каза, вместо мене да помажа означава, че ти си пратил за мене огнена колесница. Свърши ми живота. И Библията казва в Откровението на Йоан, не да ходиш там, в Откровението на Йоан казва, че иска ние да се върнем по стария си път, да се покаем и да се научим да му служим. Амин. И аз те питам, вярваш ли си? Чуй. Вярваш ли си, когато хората виждат тебе, разпознават ли, като вярваш? Чуй, защо не те разпознават? А най-после бъдете всички единомислени. Изведнъж, в 133 псалом, където каза, ето колко угодно брати и сестри в единодушие, в един дух, изведнъж казва, този дух се единява и ние почваме да мислим като един човек. А най-после бъдете всички единомислени. Съчувствителни, братолюбиви, милостиви, смирено мъдри. Не въздавайте зло за зло или хула за хула, а напротив, благославяйте, понеже на това бяхте призовани, за да наследите благоволение. Амин! Защото който може да обича живота и да види добри дни, нека пази езикът си от зло и устните си от лъжливо говорене. Нека се отклонява от зло и да върши добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Амин. Да го търсиш и да се стремиш означава да го създаваш. Не можеш да се стремиш към нещо, което не създаваш. Не можеш да търсиш нещо, което покрай теб е война. Ти ако воюваш, трябва да спечелиш и търсиш как да спечелиш битката, за да има мир. Трябва да го създаваш. Амин. Чуйте. Нека се отклонява от зло и да върши добро. И нека търси мир. Ако първо не вършиш добро, няма как да търсиш мир. И няма как да се стремиш към него. Защото очите на Господа са върху праведните и ушите му към тяхната молитва. Но лицето на Господа е против ония, които вършат зло. И кой ще ви стори зло,
ако сте ревностни за доброто. Кой може да направи зло върху вас, ако вие живеете и се стремите ревностно да стоите в доброто? Но даже ако пострадате за правдата, блажени сте. От тяхното застрашаване не се бойте, нито се смущавайте. Който каквото и да ви каже, да ви обиди, да ви излъже, да ви удари шамар, да ви подценява, да ви смачка, да се опита да безобразничи с вас. Но даже ако пострадате заради правдата, блажени сте. От тяхното оплашване или застрашаване или заплаха не се бойте, нито се смущавайте. Но чуйте 15 стих. Но почитайте със сърцата си Христа, като Господ, като бъдете винаги готови да отговаряте, но с кротост и страхопочитание на всеки го, който ви пита за вашата надежда. Амин! На всеки го, който пита за вашата надежда. Каква е твоята надежда? Аз вярвам в Бога и вярвам, че съм спасен. Амин! Църква, амин! По какво личи, че ти си спасен? Когато Павел усети себе си, че е спасен, каза: сега не аз живея, а Христос живее в мен. Сраснах се с Христос и сега не аз живея. Сраснах се означава, че където го виждат, къде? Вярваш ли? Защото той си вярва. И аз те връщам в заглавието. Вярваш ли си? Вярваш ли си? Задавам въпроса и отговорът в тебе трябва да е двоен. Дали те разпознават като вярваш и дали самият ти си вярваш, че си спасен и си благословен в Бога. Защото ако казваш: да, вярвам, искам само да те попитам, защо през цялото време казваш: не мога да издържа, недостоен си, пуши ми се, краде ми се, бие ми се, лъжи ми се, не мога сега, не мога. Така е, Бог знае и така е. Не мога да търпя. Къде е твоята вяра? Ще чета този 15 стих отново. Но почитайте с сърцата си, днес стоите с църква. Не казвайте колко обичате Бога. Не казвайте колко Бог ви обича. Не казвайте как Бог работи в живота ти. Не казвайте как Бог благославя семейството ти. Чуйте. Но почитайте с сърцата си Христа като Господ. Спасителят като единородният. Като бъдете винаги готови да отговаряте, но с кротост, без да се ягосваш, без да се нервиш, без да говориш тихо, обаче масно, без да обикаляш нещата, така че да му отговаряш на този човек, да бъдеш кротък, обаче в сърцето ти да му мраза, защото казано: почитайте със сърцата си Христа като Господ, като бъдете винаги готови да отговаряте на скротост и страхопочитание. Страхопочитание? Аз имам страх. Аз! Необразният филистимец. Няма такива работи. Да, защото ти стоиш и обвиняваш народа на Бога. И там целият народ Барабаш с цар му се скри. Но има един Талитко или Давид, който почва и е дошъл, за да каже: мен не ме е страх. Лъвовете, които идваха да взимат от живота ми неща, или в стадото, или в семето, фащайки го за брадата и го тръжаха от земята. И всяка мечка, която идваше да нападне стадото ми, отивах и се борих с нея. Готов ли си ти да се бориш с всеки проблем, който идва в тебе? Защото стадото ти днес не са агнетата, не са овце, а личният ти живот, личната ти емоция. Всичките ти емоции са стадото ти. И там имаш емоции, имаш агнета, които ти трябва да се грижиш. И когато някоя емоция е болна, или когато някой агне от теб е болно, което Бог ти е благоволил да ги водиш на паша, ти трябва да му намериш правилният лек, и да му дадеш правилната паша. И чуй, ако отговаряте на скротост и страхопочитание на всеки го, който ви пита за вашата надежда. И ако аз те питам за твоята надежда, каква е твоята надежда? Ти казваш: да бъда спасен. Да бъда означава, че не си сигурен, че си. Аз искам да говоря вместо теб, ако ми позволиш. Не се опитвам да показвам човешка хитрост. Казвам ти Божието благоволение за теб, за да го чуеш тази вечер. Надеждата не е сигурност. Тя е вяра в нещо, което нямаш. Но тя е за бъдеще, докато вярата е давана сега. Надеждата е бъдеще. Чуйте,
да отговаряте на всеки, който ви пита за вашата надежда. И аз питам те, ти си държи да ми отговаряш. Каква е твоята надежда да бъде спасен? Алелуя! Да бъдеш не означава, че си сигурен си. Надеждата ти дава увереност. Но ще завърши с един стих. Дай ми Евреи 11.1. Ще го прочита, защото искам след това да го малко да го променя. Не да променя словото, далеч съм от това, но искам да променя малко слушането ти. А вярата е дала на твърда увереност на тези неща, които се надяваме, убеждени за неща, които не се виждат. Амин! Така казва стиха, да, колко 1000 милиони пъти съм го слушал. И аз сега искам да го разчленя така, че да ти бъде още по-познат, още по-лесно за разбиране и чуйте, и още по-просто да го предадеш на някой. Амин! И чуй, вярата е физикване на неща, които не се виждат. Амин! Тук спазваме нещата. Но в един прекрасен момент, другата част, убеждени за неща, които не се виждат, вярата за неща, които се надяваме и убеждени за неща, които не се виждат, и в един прекрасен момент вярата е да извикаш неща, които не се виждат. Но наградата на такава вяра е да виждаш нещата, които си извикал. В какво вярваш? Аз съм извикал много неща, които не съществуваха в живота ми. И знаете ли, когато ги виждам наградата на моята вяра. Нямам вяра, че съм спасен, напротив. Аз съм убеден, че съм спасен. От тук нататък какво трябва да направя? Аз да стоя в това, което съм спечелил. Спечелил съм спасението си. Искам да не го изгубя. Защото има момент, когато можеш да го изгубиш, когато излезеш от дома му. Разбираш, че дай ми отново Лука 4.18. Втората, последната част е винаги да стоиш в дома. Чуйте този стих отново. 4.18. Духът на Господа е на мен, защото ме помазва за благовестяване на сиромасите, прати ме да проглася освобождение на пленниците и прогласяване на слепите, да пусна на свобода угнетените. Всичкото, което е в тебе, е угнетяване. Някой те смага, той те подиграва. Той не мога, той само вика на мен. Той не мога, толкова ме гледа. Той не мога, той е по-богат. Не мога, той е много беден. Нищо не мога да стане от него. Ти цялото време си угнетен. Смачкан си от реализацията покрай себе си. Защото вън от тебе няма живот. А вътре в тебе са всички тези неща, които Бог казва, че ти имаш. Но Духът на Господа е върху тебе, за да не съществуват. Амин. И чуй, задавам този въпрос за последно. Искам да се справим. Може ли да се справим? И задавам този въпрос за последно. Вярваш ли си? А ти разбери за какво точно те питам. Вярваш ли си? Как те виждам аз? Като вярваш? И как се чувстваш ти? Дали си вярваш? Ти отговаря на себе си. Затова много проповедници казват, имаш да имам. Не смея да казвам, че имам църква. Аз също не смея да казвам. Имаш църква? Да. Колко са хората? Много. Знаеш какво нямам? Нямам вярата, че имам екип. Нямам вярата, че мога да разчитам на някого 100% без да имам нужда 5 пъти да го наблюдавам дали свърши работа. Нямам вяра на човек да му кажа, да каже на някого, той е с мене, когато не знам утре дали няма да каже, аз днес съм решил така, послушай. Той знае Бог. Днес ще падна за малко, защото имам нужда, после пак ще възстановя, Бог знае. С това не може човек да казва, аз имам отбор. Това е като да казваш, имам жена, ама от време на време не мога да ти кажа 100%, че имам жена, тя може утре да е си друг. Може да не е моята. Това е като да кажеш на някого, аз имам отбор и този отбор да падне. Защото нещо му се иска да прави. Отборът му днес не иска да играе. Един треньор разпродава такива играчи. Един пастор просто става такива играчи да стоят да си играят самоволно. И аз искам да задам въпроса. Вярваш ли си? Издигни ръцете си към Господа. Издигни гласът си, сърцето си към Господа. И задай този въпрос в себе си в молитвата. Вярваш ли си? Вярваш ли си? Шарабе, бе,